Ето да срещна за тази вечер, ще се проведе по професионалния правилник на ММА. Два рунда по 5 минути, категория до 70 кг. От клуб ММА Варна, Мерал Сетинов! Escobar season has returned. Срещу него Стара Загора, Станимир Митев! Представяме бойца от ММА Варна с лично тегло от 70 кг и ръст от 182 см. Един млад и агресивен файтър Мерал Цевгилов! Срещу него е представителя на домакините от Стара Загора. Шампиона по борба с лично тегло от 69 700 и ръст от 165 см. Станимир Митев! Рефер на двобоя Пламен Петров, легендата.
Dame i gospoda, pobeditelj Sarmbar je predstavitelj MMA Barna, Nerasev Ginov! Šte pogani na ringa gospodin Vecislav Slavov, predstavitelj na firma Ajax. Сергеев получава и награда от магазин за хранителни добавки Big Boy.